Добър вечер, приятели! Днеска е 2 юли. Намерям се на гости при мен Чичо и опушал тук едни риби. Една скумрия и една ципра. Ама който и нещо бях. Изядахме малко от тях. Майко мила, бе, то направо мозък. Какво прави то човек, бе? Как ги направи? Какво прави, какво струва, не знам. Сега той ще ви разкаже. Ето го, голям майстор. Аш, консумафри, машала. Чиче, ти си, бе. Здравейте! Айде, колегите. Така, значи, Разкажи как се пуша. първо рибата трябва да се очисти. Трябва да се очисти добре от вътрешности и от хрелети. Това е първата най-важна част на опушването. След това се прави един разтвор, солен разтвор, като съотношението е килограм риба, 2 литра вода. На 1 литър вода 60 грама сол. Това е. Трябва да престои в тая солена саламура минимум 12 часа. За колко риба може в 2 литра вода и така? Колко риба може да осоли? Еби, По този начин. Като килограми, горе-долу. аз имам една ваничка, събира около 5 кг риба, слагам 10 литра вода. И солта вече върху Да, 60 грама сол. Да. 600 грама, извинете. Вече на колко? 60 грама сол на Литър. литър. Ако някой обича по-солено, може да сложи 65 грама. Но това е съотношението. Солта, солената саламура има 3 действия. Първо, осолява рибата. Второ, маха слостта от рибата. Трето, ако в тялото е останало някакви частици кръв, е изтеглят. Понякога ми се е случвало, като извада рибата, водата е леко розова, защото е изтегляла кръвта. Така. 12 часа стои в саламурата. В хладилник или отвън може? Не, вънка. Тя е солена, защото няма проблем. Така. След това се вади и се закача на тия куки. Това някои куки има тук с 3 острията. За къде ги закачаме рибката, извинете? За къде закачаме? Карвам това през устата и тези куки са така стоят. Ето така стоят вътре. Супер. Нали разбирате? Да. Това са вътре. Супер. Между гръмначните, между ребрата. Ясно. След това си подготвям пушилната. Ние ще трябва да отидем да покажем пушилната. Ами пушилни всякакви има. Каква пушилна има? И това го има, ще я покажем ние. Така, ще покажем моята пушилна. Те рибки се закачат, трябва да не се допират една до друга. Запалва се, това се казва, в момента говорим за топло пушене. Нали, за топло пушене, не говоря за студено пушене. Студеното пушене е по друг начин, но топлото пушене е по този начин. Закачат се и почва нагряването. Аз използвам газов котел или газова горелка. На самата, после ще ви покажем пушилната, има термометър. Рибата се нагрява, докато стигне някъде 90-95 градуса. Достигнали тази температура, държа я още 1 час на тая температура. До този момент рибата има 2 или 3 действия, които се случва с нея. Първо, изсъхва, защото е била в вода. Второ, започва да се пече и да се вари. Самата пушилна има долу една ваничка, като погледна, като отворя, от време на време отварям вратата, трябва да почне да се разтопява нейната собствена маса, собствена как се казва? Да, собствен
собствената си мазнина. Трябва да се почне да се разтопява и да капи. След 1 час на тая температура имам една специална тарелка, слагам в нея дървени стърготини, непременно бук. Това прави пушенето, може би, най-успешно. Някои хора използват костеливи, кесливи, праскови дървета. Не, бука е перфектното, просто е най-добър. Сега, някои четох в интернет, слагат някакви подправки, като дафинов лист, не знам какво, не знам що. Но аз съм против това. Искам моята риба да ми мирише на риба. Не да ям риба, да ми мирише на дафинов лист. На чублица. Или чублица, или това. Е най-хубаво. Имах един приятел, слагаше много, не много, някъде на 10 литра, значи може би слагаше около половин килограм чесън на прах. Добре, получава се някакъв вкус, но не е моето. Чесъна убива рибата. Да, убива вкуса на рибата. Рибата, Рибата искам да ми мирише на риба. Някои хора също пушат с дървета. Нарязани, нацепени дървета, но тогава рибата има много интензивен мирис на дим. Аромат на дим. Мирис на дим, аромат на дим, да. По моя начин, като я помириш сега в момента, има мирис на дим, но като почнеш да я едеш, не е натрапчиво. Самата миризма. Вкусно. Това е до тук. Да видим сега. Да видим скачай. пушилната. Да видим пушилната, да видим как палиш долу стърготини, да покажеш на хората, защото ти няма да ги палим, а сам да покажеш къде ги слагаш и палиш. Така, тук ли ще минем сега? Айде, готово. Айде, чичко, малко натоварен, ама не може сега. Ние цял ден пием, тук и старатор мастика пием. Напълнахме там бушци. Така, ето е пушилната. Чакай малко така. Ключе къде? Ключе няма ли ключе? Ключе? Тук сял малинки, чичето. Малинки сял, какво сял? Тук краставички. Чиче, аре бе, глаши идем краставички, бе, човек. Ето, тук се поставя. Опа. Термометъра. Ето машината. Показвай, чиче сега. Той е машината за пушене. Колко е? 1 метър ли? Колко е висок? 1,20 м. От неръждавейка се прави. Има готови направени, не е проблем. Може да си купите. Какво представлява? Може да си купите. Това е ваничката, където капи рибата. А това е ваничката, която пълна с стърготини. Ето ги тук. Покажи ги, Ванко. Да. Букови ли казах? Да, само бук. Стърготини букови, слага ги. Това е напълно догоре и я слагам. Къде я слагаш? Ето тук. И ги палиш ли? Кой ги правиш? Не, отдолу си гори. Ти огъня къде палиш огъня? Да, тук е горелката. Газовата горелка. Да. А стърготини те не горят де факт. Те тлеят. И пушат. И пушат. Тук после не се стои край нея. И той капи долу мазината. Да, тук си капи. На тия квадратни също неръждавейка. Ето тук има специално място. Се закачат. Уличи някакво си направил, 2 уличи. Това е специално маринкина. И с куките закачаш. Закачаш, бута насам, бута навътре, да. Събира около 50 скумри. Примерно. Или ципурки, или какво и пилешко може да пушиш. Всичко. Бучета. Пушил съм бучета, пушил съм пилешко, пушил съм сланина. Значи, какво правиш долу? Палиш огън, долу газ. Да, чай, ако искаш да нося да го видиш. Ако бързо може да го свършим. Газовата горелка отдолу, нагрява, викаш стърготината, тя започва да пуши. Супер. На обикновена газова горелчица, като котлоните, бутилката. Отдолу е мушкаш, супер.
И колко време, братлето, и нещо прави, чиче? Еми, зависи, ако е по-топло времето, става по-бързо. Ако трябва да дигнеш температурата. 100 градуса трябва, е? Зависи, да. Абе, между 80 и 100 градуса. Да, Дигнеш ли 1 час? то тук на манометъра ще покаже. Да, тук се показва. То е до 120. И като стане 100 градуса, 90, 95, 1 час. 1 час да печеш, да пушиш. Не. Продължава обработката. Пушенето вече е когато спре да дими. Като изгорят те в тая тарелка. Си проверяваш ги от време на време, може би. Не, то спре да. То пуши гей, виж откъде. От тук пуши, от тук пуши. Аха, то пуши от... Има отвор. Аха. Спри да излиза дим от всякъде? Спре да излиза, значи готово. Вярно. И за колко време горе да... Отварям, ако се е получил този златис, на старо златно цвят, готово е. Отваряме, изцива и може се консумира веднага. Ох, бърдаца. Това е, приятели, ако има нещо, пак ще кача клипче. Гледах в интернет, някои хора натриват със сол, после изкисват солта. Глупост. Няма такива. Това не ни трябва. Не е нужно. Супер. И тъй. Окей, приятели, това беше. Ако ви е интересно, пак ще качим подобни клипчета. Тук искате ли да вас снимаме малко ви да... Тук нашите жени тук е. И това. Ако има въпроси, нека да пишат. Айде, готово. Ние сме